И днес е 11 ноември, Свети Мина и също рождения ден на сина ми, на най-големия ми син. Кога се изтъркаляха тези 40 години? Много бързо. Имаше една сентенция, деня минава бързо, годините минават обратно. Деня минава бавно, годините минават бързо. Моята свекърва, Бог да я прости, беше ми казала, няма да разбереш кога децата ще пораснат и ти ще остарееш. И ето, случи се. А тя го е поделила, като е имала предвид собствения си живот. Сутринта поздравих сина по Вайбър, а той се е обадил на другия син и са се уговорили да се срещат, да си хапнат по баница и боза, но Венци излезе с друг познат. Понеже рожденника държи да ги събере малкият син и баща му, баща му вече излезе. И откак се върна от психиатрията, доста време прекарва навън. Да се порадва на свободата си. В момента ще ви кажа, че плета, макар че някои от спазващите забраните, религиозните забрани, ще ми пише най-вероятно, а може и никой нищо да не ми пише, ще каже как може да плетеш, когато сина ти има рожден ден. Аз съм се явявала в минута е много, доста пъти с темата фолклорни празници, но за спазване на забраните да не се плете най-вече на дните на определени свети, много-много не ги спазвам. Спомням си съседката Леляна. Един ден аз съм излезла и плета на улицата. Там съм се подпряла на съседите на оградата и тя вика, о, как може в неделя да плетеш? И аз естествено се прибрах вкъщи и си продължих да плета. Та, в момента плета един търлик от YouTube канала Плетките на Нежи. Ето, не знам дали ще успея да го покажа. Ето тук тази част съм изплела и в момента ще плета тази. Терлика е с шеф. Аз много не си падам по търлиците, които трябва да се зашиват, но някой път правя изключение. Примерно, изплела съм май три чифта търлици от тези с квадратите, които се плетат на две куки. И там има зашиване, което е много по-трудно да го нагласиш. Кой с кой квадрат трябва да се зашие. По-трудно от самото плетене, защото плетенето е иди дойди или плетеш винаги опакова преща, плетка.
Исках да се сетя как се казва, по-нататък може и да ми дойде на ум. Така. Не съм още закусила, но и това ще направя. Трябва да слеза до магазина да купя сирене, кашкавал, кисели млека. Киселите млека обикновено са 2 броя родопея, ако ги има. Ако ги няма, родопчанка. По принцип обичам да купувам кисели млека, които са 500 грама. Много лесно се изчислява колко е цената на килограм кисело млеко. А тези по 380-400 грама в кофичка много трудно става. А изчислението го правя, за да преценя дали цената е изгодна. Общо заето, да, почнах да чета Руслан и Людмила на Пушкин. Една книжка с поемите му е взех от село, а тя е подарена на баща ми, Бог да го прости, от Леля Ваня Попова. Тя е русист по образование. А с мъжа и баща ми беше в приятелски отношения. Ако ви е харесало видеото и моята сутрешна изповед, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!